Гражданите на някои части на Мексико, Съединените щати и Канада ще станат свидетели по-късно днес на пълно Слънчево затъмнение. То ще продължи близо 4 минути и 28 секунди, като ще бъде два пъти по-дълго от затъмнението през 2017 година. По време на събитието Луната ще се нареди идеално между Земята и Слънцето, като ще закрие Слънчевата светлина. Това небесно подреждане ще позволи на зрителите да станат свидетели на няколко феноменални явления. Минути преди пълното затъмнение зрителите ще могат да видят ленти оценки, неуловими вълнообразни линии, чието движение ще може да се наблюдава само по твърди повърхности. Обикновено те са слаби и трудни за заснемане, но най-добре се улавят на голяма бяла плоска повърхност. По време на затъмнението ще видите нещо, което изглежда като залез над цялото земно кълбо. То ще бъде червеникаво, освен точно под слънцето. Когато гледате обаче... Задължително трябва да бъдете с предпазни средства, тъй като това може да навреди на зрението ви. В зависимост от местоположението, може да има забележим спад на температурата, заради блокирането на Слънчевите лъчи. Другите планети от Слънчевата ни система също ще се виждат на потъмнялото небе, макар че някои от тях може да са твърде далеч, за да ги наблюдавате без телескоп. Юпитер и Венера със сигурност ще бъдат забележими от двете страни на Слънцето.